Здрасти, брат! Оказва се, че наистина човек всеки път може да научи по нещо от абсолютно всеки един човек. Аз много ценя комуникацията с всякакви различни видове хора и ви давам много любопитен пример. Пих бира на Народния преди 3 дни и вече си тръгвам, нали, от парчето и ме настигат две момчета. Викат: чефо, симпатизираме ти, ела да седнеш на нашата пейка, да си поговорим малко. И бяха супер, супер културни, супер възпитани. Отидох, седнах. Остави, че бяха, нали, 11-ти клас, немската тук гимназия в София. Лафихме си за живота, аз разказвам умилителни неща от моята гимназия, те пък ми казват как е в момента и ми казаха: ти чувал ли си за чалга матурата? И викам: да, знам, аз полагал съм матура. И тези пичове ми казват, че върлува една чалга матура в българското интернет пространство. Така ми я показаха, даже. Останах доста озадачен от тези нови форми в българското образование, но сега ще ви я така разреша пред вас, ако въобще я изкарам. Преди това последвайте ме в социалните мрежи за още по-голямо изпростяване с класа. Вече може да подкрепите моето творчество и в сайта Patreon, да станете мой месечен патрон с сума, която ви е близка до сърцето. Може 1 евро, може 1000 евро. Както го чувствате, аз пък така ще бъда максимално стимулиран да продължа да се трудя за вас. Включително тениски, включително кейсове. Линк отдолу в описанието за абсолютно всички неща. Мерси. Така, дайте сега да видим сега тази чалга матура 2020. Какво можем да научим ние от нея? Естествено, тест по бел първи клас има 6700 решавания, но чалга матурата пък, видиш ли, 53 000. 44 въпроса, 100 точки. Да видим колко ще изкарам аз. Кои дестинации се крият за думите на Емилия? Ей така да ме боли за всеки бивш. Имам подозрението, хора, че няма да изкарам и половината точки, но нека да видим. Бразилия, Канада, Мадрид, Париж, Калифорния, Рим, Лондон, Париж, Ланчака, Банско, Дубай, Велинград, Калифорния, Рим, Дубай, Париж. Може да е Калифорния, Сланчака, не. Значи винаги присъства Париж. Аз съм убеден, че няма как да се включи Велинград на место Париж. Калифорния звучи логично, Рим, Лондон, да. Е, това е, цъкам на две. Какво подарява Азис на лирическата героиня? Малко котенце. А не, чакай! Ох, ти съм бавен. Малко кученце. Как изглежда малкото от въпрос 2? Много трудно. Какво беше? Малко кученце ти подарих. Красиво, меко. Пухаво ще сложа, защото красиво, меко, къпано не ми звучи така като за текст на чалга песен. Теодора Андреева е истинското име на Андрея. Какви са помежду си Тони Стораро и Фики? Е, има някакви много дебилни. Да, най-вероятно са баджанаци. Къде отиват пиленцата? При батко. Това елементарно е, хора. Дайте нещо по-сложно. Къде бягат краченцата? При малките момчета. При малките момчета вече звучи малко по, нали, така, педофилски. Изберете подходящите думи. Ръцете, да видя кой е, за милиони падам си. Тук го бъркам. Значи ръцете, по метода на изключването, ръцете долу не ми звучи, остават Б, В и Г. Ръцете горе, да видя кой е момчето, остава. Значи ръцете горе, да видя кой е момчето за милиони, падам си по шампиони. Ето, майко, къде желая Яница да ни повози? На въртележката! Не може да изложите батко си. Кои числа изброяват Галини и Емануела в общата си песен? 1, 2, 3, 4, 10, 9, 8, 7, 4, 4, 2, 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8 ми звучи положително началга. Да, да, това е, това е. 4, 4, 2 е Кали. Какво е изключено в общата песен на Галена, Малина и Емилия? Какво е изключено, бе? Добре, добре, добре. Имаше нещо? Ма това е от... това е от моята младост, бе. Алармата е изключена ли беше? Това е добро. Какво иска да покаже на приятеля си Пепа в едноимената песен? Сината си прашка. Много лесно е това. От кога Фики бачка за ламбургинито си? От години. Каква е песента на Цветина и Рико Бенд? Сладка, чиста, бясна, мръсна. Уби ме! Уби ме на място! Това може да е. Чиста. Не. Ай, бясна ще е. Идея с няма за какво става дума. Кой се крие зад трио Бик? Борис Дали и Ян Константин? То няма какво друго да е, нали? Как е името на Галена в Инстаграм? Галена Едо.
Няма да е зле да спра да следвам само цици и задници в тая мрежа, ама айде. За какво трябва да говорите на жените според Галена? За пари, за пари, за пари, за пари ми говори. Ето това е един чудесен пример от матурата, заложен в нашата народопсихология, защо мъжете си падат по бързото забогатяване, защото просто ще могат да имат после жени като Галена. Какво не е модерно според Ерик? Въпрос повишена трудност. Русото, зеленото, синото, черното. Е, русото не е модерно, бе. Къде се намираш според Сузанита? Между гърдите, в ливадите. Еме не, те са някакви супер лесни, да. Къде се намираш според Сузанита? У вас. Баш ми звучи като песен. Къде желаят да се изкачат Десита и Галина? На покрива при Карлсон по-скоро отпада. На Айфеловата кула, ами възможно е. На Еверест не, защото сигурно ще им трябва екипировка. Мусала, на Мусала, нещо по-такова народно. То нали поп-фолк е българска музика, бе. Това е най-българската музика, значи е на Мусала. Нищо, че Мусала по принцип не е българско наименование, но нищо. Напишете двойките, следвайки примера. Преслава, Спиян. Преслава ще комбинираме с... Е, тук изгърмях. Две, коя е? Галена, не ме занимавай, дай ми лед. Като теб. Как ти стоя? Ето е, как ти стоя Преслава, бе. Супер, едно е. Галена, катастрофа не беше ли? Чакай да видим нататък. Галин. Ай, сектир от тук, бе, човек. И Галин не знам кой е. Кафики. И Фики не го знам, човек. Аре, какво става тук? Тони Стораро, отличен 6. Айде, това е ясно. Доайена. Няма как да объркам Доайена. 6. Малката. Е, тая пък ако ви кажа, че идея си ям коя е. Никва идея. Не съм запознат с творчеството на тази млада малка дама. Константин. Дай ми лед като теб. Катастрофа. Оф, боже мили. Тук изгърмях тотално. 8. Азис. Азис, дай ми лед. Това е част от историята на българския народ. Денис Теофиков е на 9-то място. Младият талант на българската компания Pioneer. И идея си нямам какво пее. Хора, аз не искам дори тея да ги попълвам, просто не ги знам. Довършете текста. Следващите 10 въпроса. Кой сега до теб заспива? Кой целува устните ти? И нататък, като формула 1. Какво е това, бе? Значи това е чалга песен. Тук изгърмях. Няма след теб да тичам, няма да се вричам. Акъла ще си опичам. Нищо, че на две големи сричам. Ми на мен ми звучи абсолютно логично. Всяка вечер пълнят се очите ми, раните ги няма, само белези. Пълните бутилки празни ги наред, но сърцето мое не е никак вред. Сума има тежката дума, нашата система 4-4-2. За него ти си безкраен делник, а той за тебе е безделник. Еми, като не ги знам, научквам. С оглед на простите римички, които пускам, има 99% шанс да оцеля поради особеността на текстовете в този така фин жанр. Сърце за буклука си вече. Сърце. Пак те пипа с мръсни ръце. Но мрази го. Кълни го да плаче. Това го знае. Чакай, това е на Галена. Това не беше ли да кълни го да плаче? И аз съм бедно сираче ли беше? Но мрази го, кълни го да плаче. Остави го клетото глупаче. Айде да го видим така. Паниката хвана ме. Аз тук от този текст помня само припева, че се пее за кокаин. Оф. Ай, стига е. Оф, за тебе, шефке! Гати текстовете, човек, не мога повече! Твоите очи, пълни са сълзи. Ето и тази песен я знам. Галена ли беше, Десислава ли беше? Твоите очи, пълни са сълзи. Еме, не мога да го продължа, бе. Пълни са сълзи. Сори, брат, аз наистина ще имам 30 точки. Кой изпълнител изрича думите? Кучето у нас е зло, а синджира му китайски. Анелия? Поред мен е Анелия, защото нали имаше тя някаква песен зоопарк. Така ми звучи на мен, ама да видим. Има нещо, дето мен ме кара теб да не забравям. Тони Стораро, тук научвам. Имам някакъв усет, ама да видим. Кой баща те е направил? Предполагам, че е Тони Стораро и това си го пее на сина си. Няма логика Фики да го пее на Тони Стораро, защото така ще излиза, че говори за дядо си. Ай, ще сложим пак Тони Стораро. Зная мечтата ти аз да бъда в краката ти.
висша мечта, брато. Ай, ще дам две точки за Джена, пък тука научвам. А тука абсолютен карамбол. Една богиня с тебе беше като диамант блестеше. Ай, какви са тя неща, човек, не мога. Лека по лека сивото ми вещество си отива. Боже, прости, отново грешен бях. Азис. Сигурно е Азис. Аз съм чувал, че човек е религиозен. Намери ли жена от мене по-добра? Ау, това съм го чувал. Това... Намери ли жена от мене по-добра? Джена Стоева едва ли? Пак на Джена ли да сложа? Много женско ми звучи това. Аре, Джена ще цъкна. Да мегали има кой и по-добре от теб? Знай, го прави. Мария, не, те всичките се галят, се всичките правят нещо. Айде, аре, Мария. Водиме в някоя квартална кръчма. Ивана, естествено. Всичко живо да ни псува. От целувките ни бясно да ревнува. Какво ще ти се случи, ако утре отвориш очи и разбереш, че стана много богат? Това е Галин. Това много добре си го спомням преди няколко години. Абсолютно съм убеден, че това е парата Алкохвана. Не знам защо толкова ми хареса тази песен преди 2-3 години. Обаче ми звучеше като някакъв супер извратен тропикал хаос. Парата Алкохвана. Дадени са следните откъси. Напишете заглавието на песента, от която са и името на изпълнителя. Следващите три въпроса, песен изпълнител. Ало, братчето ми, само може ли да ми помогнеш? Казвай. Женят го. За кой? За кого бе? Как не се научихте? Няма такова за кой. За кого се казва? За нея. Не. Знаеш ли, че баба ми е гледачка? Ставаш и отиваш директно в махлата. Сама? Та сама. Какъв е проблема? Какъв е проблем? Мът. Това е тая матура, бе. Какви са тия текстове? Никой нищо няма да ти направи, аз ще съм си подготвил абсолютно всичко. Хайде, тръгвам. Не, ми не го знам, хора. Ще дам Галин и... И Магапаса, де да знам. И Ивана. Кво си се напрегнала, бе, кукле? Вземи се, отпусни малко. Кво е това напрежение? Да не си някакъв трафопост? Погледни ме, не издържам вече. Как я докарахме до тука? А до къде искаш да я докараме? Бали, Малдиви, Мачо Пикчо, само си избери. Стига мрънка, бе, кукле. Не съм ти никакво кукле. Аз нямам големи компетенции в лекия жанр, обаче със сигурност мога да потвърдя, че това звучи зверски изкуствено. Емилия, всяка втора пикла в Люлин иска да живее твоя живот. Не ме карай да те върна обратно в Царево да вадиш рапани. И за какво ми е всичко това? Значи това е Емилия. Добре, това е хубаво начало. Емилия и кой? И устата? Не. Значи е мъж. Някой такъв. Емилия и Констан... Емилия и Тю... Абе, той е... Нали Денис имаше песен с нея наскоро? Той е... Възможно ли е това да го говори той? Не, той няма да й говори така, навъпреки. Ай, ще сложа Емилия и Константин. Въпреки, че не знам тези хора имат ли песен. Василки, пак ли киснеш на тая мивка? Е, къде да кисна, Ванко? Къде да кисна? О, Азис и Ванко, едно луп ме правиш. Няма какво друго да е. А, 3.20! Минавам 30 точки от общо 100. Първия въпрос съм го объркал. Калифорния, Рим, Дубай, Париж. Е, ми много е тънко. Та, където е Дубай, там Лондон. Каква е песента на Цветино и Рико Бент? Бясна. А, била мръсна. Мръсна песен. Добре. А, аз си глея работата. Влизам в твоето легло като Формула 1. Майко. Няма след теб да тичам, няма да ти се вричам, а къва ще си обичам нищо на две. Не, чакай, това е моят отговор. Няма и друга да обичам, добре. Пълните бутилки, празния ги наред, но сърцето търси само теб. Мое не е никак вред. Е, добре бе, човек, що издревнявате в момента? Абсолютно няма никакво значение дали е търси само теб или мое не е никак вред. Аз имам чувството, че посланието е доста сходно. Кучето у нас е зло, а синджира му китайски. Галена. А, Зиси Ванко едно, като тебе втори няма... Тя нямаха ли песен Лут ме прави живе човек? Добре, деманяци, имах хепи енд, минах чалга матурата с 3.20. Моите най-сърдечни препоръки биха били към вас, да не си губите времето, както аз го направих до сега, заради вас, а по-скоро да седнете и да си решите матурата по-български, защото това са едни неща, които и след 50 години ще са там и ще се изучават, докато последните текстове, които цитирах, е по-възможно така да очумят в следващите няколко месеца, години и прочие. Което абсолютно няма нищо лошо и вие може да се забавлявате на тях без проблем, но когато не си знаете матурата по-български, а на тази матура изкарате над 90 точки, е хубаво да преразгледате вашите дневни навици. Та така, маняци, ако клипът ви е харесал, цъкнете един сабскрайб, подкрепете ме в Patreon, ако си мислите, че това, което правя, има смисъл. Линк отдолу в описанието, последвайте ме в социалните мрежи за още по-голямо изпростяване, ама с класа. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Мерси.